защото имам авери, дет 7 години не са ме приебали и точно в този момент, дет не трябва, аз съм го сложили най-ново. На това какво ще му кажеш? Стива, какви стива вери, бе, човек? Чакай сега, ти си... Дрога, мрога, машинки играят, кредити висват. Това е просто един кръговрат в Бургаса, така. Или моята среда е. Защото принципно, като вляда да записвам, брат, последните ми 15-16 песни са записаните. Имам примерно припев, че дет съм го измислил вчера или ония ден, що знам, че в събота ще записвам и се разтърсвам битови. Ей тей, и отивам и 34 секунди ги мисля в студиото. Стига, бе. Да, всеки път. Поздрави за махалата, Славейков. Няма слабо, мачкаме, влиза за гръб.